Валентин заедно с десетки други земеделци от Добрича и Силистра продали продукцията си на фирма прекупвач, но не получили парите си за нея. Това, което се случи с нас, за мен е чист паднешки обир, кражба в изключително големи размери. Става въпрос за 1 000 000 лева. Такова чудо, такъв грабеж, такова опустошение на Добрича не е имало. Пред пострадалите прекупвачът обяснил, че продукцията им не била качествена. Това за некачествената продукция няма как да е вярно, защото всеки камион, който влиза в неговата база, има си негова лаборатория, вземат проби и се пише един приемопредавателен протокол. Ситуацията изправя земеделците пред фалит. Много от тях са принудени да теглят кредити, за да продължат да обработват площите си. Съответно, трябват пари за торове, за семена, за препарати, за обслужване на кредити. Залагам моя лична земя и тегля пари от банката. Производителите са категорични, че държавата трябва да се намеси. В момента зърнобази притежават само едрите земеделци и всички други сме подчинени да предаваме зърното, без дори да се пазарим за цена. На времето имаше държавни складове, които поемаха и после се продаваше като тъпита, съгласен ли си? Ние сме оставени, така да се каже, на произвола на съдбата, да се борим и с времето, да се борим с търговците. Пред екипа ни от фирмата Прекупвач заявиха, че става въпрос за търговски отношения, които ще се решават в съда.